се във Viral сегмента. Тук до мен е Джонката. Здравей, маняче. Драго ми е, Тиен. Привет на всички. Респект на Торментора за бруталната музика, която ни задвижва цяла вечер и ще продължи да ни движи. Ние сме тук двамата, за да ви представим едно събитие, което ви обещахме да отразим, което Next TV подкрепя през цялото време. Това е събитие, което се случи в София, Пловдив и Бургас. И доколкото разбрахме и видяхме, изключително успешно става въпрос за Game Jam, на което Джонката присъства, Софийското издание. Джонка, кажи ни как беше изданието. Значи първо с две приказки за тези, които не са наясно какво точно представлява Game Jam. Това е една традиция, която от много години се случва. От две години се случва и в България, ако не се лъжа. Миналата година аз участвах, бях като участник на Game Jam 2014. Общо взето идеята е да се съберат хора, които имат отношение към гейм дизайна и искат да се занимават с това, или са се занимали вече с това, или професионално вече се занимават с това. Нали, отворено е към всички, било то тия, които вече са си намерили мястото в индустрията, или такива, които те първо искат да проходят в нея. Отивате произволни хора, гейм дизайнери, графични дизайнери, керактер дизайнери, програмисти, художници, всякакви хора отиват там и се събират с своите компютри, със своите лаптопи и се събират на отбори от 3 до 6 човека, било то познати или непознати. Най-интересно и готино се очаква, просто непознати хора се съберат в екип. И евентът продължава 3 дни, петък, събота и неделя, като в петъка, след като се съберат и разпределят на отбори, хората получават заданието. Това е тематиката на въпросния Game Jam. Било то миналата година беше... Не помня точно кое ще, тази година беше What do we do now? Или на български, какво да правим сега? И на тази тематика всеки един отбор трябва да направи игра за 48 часа, след което... За толкова кратко време. За толкова как кратко е време, време. И хората не спят. И преди главното нещо, което гледат отборите да направят, е да е изпълнима идеята им, да е игра, която наистина може да бъде, да има някакъв плейабъл и работещ вариант след края на 48 часа. И накрая в неделята биват оценени от другите хора, които са на евента. Цени много яки лего блокчета, между другото. Хората гласуват с купчета лего и после, че на който отбор лего кулата е най-висок, той печели. И това е много уникален евент, който подпомага и спомага на това в България да се развиват и да се запознават и да създават екипи, хора, които правят игри и искат да се занимават с това. Така че респект, искам да шаут аут на Велимира и Русица, двете прекрасни момичета, които ако не се още не живеят в България, но идват всяка година в България, за да организират този турнир. Аз бих добавил и Кремена, тя организира Пловдивското издание. Аха, окей, супер. Много готини хора. Ами добре, стига сме разказвали, нека хората видят за какво става въпрос. Един материал, който ти си подготвил, вижте. Благодаря. Здравейте, аз съм Джонката и тази седмица съм кореспондент на Next TV. В момента минавам през картонения портал на София Game Jam 2015, което е един уникален евент, който от много години насам се провежда по цял свят, а от миналата насам се провежда и в София. Това е просто един уникален шанс за хора, които искат да се занимават с създаването на игри, да срещнат други хора, които имат същия интерес. Условието на Game Jam е да дойдете със своята машина и с доста свободно време, конкретно 48 часа от него, за да може да се съберете в подбор с непознати от вас хора, които искат да се занимават със същото нещо и да прекарате 48 часа заедно, опитвайки се да направите игра. Това правят и другите отбори и накрая на третия ден бивате оценени от съотборниците и от феновете на инди игрите. Печелившите печелят големи награди, всеки от цялото нещо извлича това, че се е запознал с други девелопери на игри и други хора, които имат сходни интереси като него. Аз лично миналата година участвах в Game Jam, беше уникално преживяване и тази година реших, че е много стойностно да го заснем това нещо и да ви го покажем. Общо взето това е една уникална енергия, която цари в тази стая. Всеки се опитва да си завърши играта. Както виждате, намираме се в НДК тази година. Миналата година евента се проведе в Beta House в столицата, а пък сега сме в НДК, където, както виждате, има над 12 отбора от 3 до 6 девелопера и дизайнера, които в последните 30 на часа правят игра. Много от тях не са мигвали и надали ще мигнат, защото утре те трябва да представят своите игри на журито. Ние ще говорим сега с някои от участниците и ще се опитаме да ви покажем какво мислят те относно всичко случващо се тук. Вчера, днес и утре има хора от бранша, има хора, които са създатели на игри, има хора от Ubisoft, от Crytek, Blacksea, от Hemimont Games, има хора от Chillingo, които са мобилния продуцент на EA.
И това са професионалисти, които в общи линии могат да ви отворят вратите към гейминг бизнеса, за да работите в тази сфера. Също така има много хора, които се занимават с игри във всяко едно отношение. Артисти, кодери, хора, които са гейм дизайнери, измислят истории и така нататък. И в общи линии е едно място, където може да видиш някакви идеи как се раждат и оттам да тръгнеш по своя си път в гейминга, не да го играеш и да създаваш игри. Което мисля, че за доста хора е детска мечта. Хората са доста смесени, има включително хора, които работят в гейминг компании, но повечето хора са аматьори или се занимават, например, с програмиране, но в изцяло друга сфера. Така че умешено е, но повечето хора са аматьори и наистина не са се занимавали с това професионално, с няколко изключения, така че средата е отворена към хора, които дори не знаят напълно за какво става дума, което мисля, че е доста готино и има хора, които им помагат да минат на крачка напред. Hey, hello. What's your name? Where are you from? I'm Andrea. I'm from Copenhagen. How'd you get to be a part of Game Jam Sofia 2015? Because I know the organizers, so we thought it was a good place to come. Awesome. Yeah. So this apparently isn't your first time being a part of Game Jam? No. We are also organizing Game Jams in Denmark, so. Awesome. Oh, мога да ги стрелям. Добре, мога да ги стрелям. Има гадове, мога да ги стрелям. Вау, това е много по-добро, отколкото очаквах.